Времето. Yeah. Значи, започваш като буквата S, завършваш с шапка. Така лесно ще ги помниш. Зайка, започваш като куче, завършваш като шапка. Да. Това започваш с буквата S, като меч, само че малко по-голямо, и завършваш като шапка. Така по-лесно ще ги помниш. You what? I try make sword and try Come on. dick, mate. And make Right. dick. Now, Go on, I'm filming you. Let's see what you can make. Go on, I'm going to film you now. Let's see what you can make. The fox. Right. Мога да получа и мъжко повече, както правиш. Така, сега по обратния начин. Това винаги в една посока, за да може да развиеш в обратно. Сега шапка ми направи. Така, значи сега не на тук, а от тук изпаскаш въздуха на само. Да? Да остане там празно. Да, да остане празно, защото ако обратно направиш по-голям. Сега шапката. Да ли бе? Гаската бе? Да. Малко след това отпускаш. Малко отпускаш. Да е по-широко. Да. И ето, ти е шапката индианската. Ето. Но малко по-широко, защото сега... Да, може и така, да. Но те малко по-широко. Да, не е много широко, но да не е тясно. Особено ако е топло, го правиш малко по-широко, защото ако го направиш тясно, топлото още повече да видиш. Сега, зайка ми го направи. It's a dog. Yeah, but it's broken dog. A broken dog. Yeah. Направи ми сега зайка. Започваш като куче, започваш като куче с ушите и лапите. И си тя беше тук, нали? Да, само че много близко да правиш. Малко по-не да гара тук, да. Това ми уши правиш. Няма да. По-малко. Ето виж. Да, добре. Така. Сега сгани го и виж къде е. Тук е да го направим. А устата къде ще ме направиш? Само устата. Тук трябва да го вземем. Тук има муцуна. Да. Да, ще малко по-натупа, но няма значение. Сега предните лапи, като куча, да почти, да. Примерно тук, да, е тук. Хайде сега сви, два пъти, т.е. три пъти. И сега завършваш като шапка. Само че тук ако го направиш, тук, за да има тяло. Ето тук да го направиш. Зайка има обикновено малка опашка, няма голяма опашка. Да. И сега това, лапите го тази гота. Ето се казваш. Ето се казваш. Rabbit. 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 I will show dinosaur, parrot, flower. Different. Yeah. Сега, да ти направя друг. Как ще го направиш? Мол. Така. Сега ти покажа динозавър. Правиш ето така. Виждаш ли? И така. Какво е това? Ето. Ето. Значи това беше какво? Това беше меча. Само че го правиш малко по-голям. Да. За меча. Не, това е за динозавър. За меча е по-малко. Да, по-малко. Тук правиш като буквата S, само че по-голямо. Ето. Като правиш начин, правиш опашката